Ой, зеку, за зеку. Да ми кажеш колко купно имаш да се заработи на цели? 300 евро месецо. Ама купно, колко? 900. 900? Да. Абе, за остатъчна средба да поеш. Аз съм задоволен с 10 евро. Не сакам. Значи не е 10 евро нищо. Не, не, не. Трябва по-яко. А по-яко, по-яко, после кога пазиш ти е хрино. Здраво! Дали сте разположени да чуете нещо ново и интересно? Нещо, що ти бе разведри в ова тежка и сива економска ситуация. Нещо, що може би е крайно решение на сите ваши финансиски проблеми. Вече десетина години работам на интернет и не планирам да го променам това. Поставам свои правила, следвам резултати и напредвам. Не съм работил за никого и не планирам да го направя това. Дозволете ми да ви помогна и да ви го променя животът на по-добро. И аз би сакал да ви го пренесам моето дългогодишно изкуство за креиране на свой собствен бизнес и за работка на интернет. Коя би растела от месец за месец, от година в година? Що всъщност сакам да ви кажа и покажа? Направете свой собствен бизнес, независимо от скромните економски текови в Македония. Престанете да работите 5 дена, нередно и да се радувате само за уикендът. Освободете се кога ви отговора и кога сакате. Създадете нещо оригинално и препознатливо, нещо свое, а воедно повързете го со своето хоби и страст. Стекнете се со непроценливо знаение от областта на интернет маркетингот, акумулирано во последните 11 години. Работете кога сакате и откъде сакате. Вие го креирате почетокот и краят на вашето работно време. Ова не е оглас за агент за продажба, нито пък е оглас за агент за мрежен маркетинг. Ова е можност да основате свой собствен бизнес, независим и самостен, и да го представите пред светска публика. Дозволете ми да ви покарам на една ексклюзивна презентация, къде ти имате можност да се запознаете за сите детали и информации във връзка с ова несекојдневна можност. Броят на местата е ограничен и затоа ви молам сите заинтересирани да остат свои лични податоци под ова видео, за да ви известиме каде е точната локация и време на одржување на оваа бесплатна презентација на овој бизнес модел.